Обещах да направя втора част на видеото, в което да кажа как аз познавам числата, написани на гърба на лист, който не виждам естествено от другата страна. Всеки има свой метод, интуиция или нещо друго, а моят метод е следния. Спомняте ли си, че в едно предходно видео бях говорил за това, че можете да направите един енергиен двойник на тялото си? Този енергиен двойник е енергиен двойник на астралното ви тяло. Но не го бъркайте с астралното си тяло, това не е астралното ви тяло. Това е един енергиен двойник с много малка енергия. Този енергиен двойник с много малка енергия може да го изпратите на най-различни места, да види най-различни работи, да чуе най-различни неща на най-различни места, където искате общо взето. Или може би не където искате, докъдето ви е позволено. На всеки различно му е позволено. Някои могат да отидат и в астралния свят, а други не могат. Но такъв енергиен двойник на астралното ви тяло много хора могат да създадат, макар и той да присъства само до тях, да речем на няколко метра от тялото ви, астрално или физическо. Все пак, ако приемем, че астралното тяло ви е в физическото и не сте го отделили от там, този енергиен двойник ще бъде и до двете тела, да речем на няколко метра разстояние, за най-неможещите хора, които обаче все пак могат да го създадат. По-напредналите вече могат да го пратят и на километри, на стотици хиляди километри разстояние, за да отиде да види нещо. И тъй като това е енергиен двойник, той може да вижда всякакви енергийни отпечатъци на какво ли не, включително и на тези, за които говорим, а именно на лист хартия, на гърба на който е написано невидимо за очите, защото е на гърба на непрозрачния лист хартия, някаква цифра да речем. Този енергиен двойник може съвсем спокойно да отиде зад гърба на листа, тъй като е енергиен, и да надзърне и да види каква е тази цифра. Сега за това кратко видео малко е сложно да обясня, защото някои хора ще попитат, това е записано видео от някой човек някъде, как във видеото ти отиваш във видеото да видиш. Да, видеото също е носител на енергия и енергийният двойник може да вижда това нещо, било то дори и през видео. Независимо, че видеото е записано, да речем, миналата седмица или нещо подобно. Каченото в интернет видео, енергийният двойник би могъл и може да взаимодейства с него и да надзърне зад гърба на листа, дори и по този начин, защото самото видео е енергия, листа е енергия, така нататък, да не влизаме в детайли сега в момента, просто така го правя аз. Това е моят начин. Енергийният двойник, изпращам енергийният двойник и той надзърта зад листа. Какво има написано на гърба на листа, невидимо за очите на обикновения човек. Съответно, след като погледне там, този енергиен двойник и види коя е цифрата, взаимодействащия с него, да речем аз в случая, мога да получа тази информация веднага, каква е цифрата на гърба на листа. Ами накратко това е. По този начин аз мога да виждам тези неща без всякакъв проблем. Както и други неща, разбира се, които мога да видя с енергиен двойник.